Селскостопанска гимназия Интелект и сега ще ви разкажем една история за личност, все още търсеща себе си. История, която започва с едни широко отворени врати. Врати, символизиращи възможност. Възможност, но за какво? За комуникация. Чрез комуникация човек опознава себе си, света, миналото и се изгражда като личност. А свободната личност има бъдеще и кариерното ориентиране е част от нея. Затова сега сме ви подготвили 6 специални стаи, първата от които е малък и среден бизнес. За да имаш малък или среден бизнес, трябва да си упорит и креативен. А сега си представете, че сте вече успял бизнесмен. И трябва да измислите нещо иновативно и ново. Но на всеки се случва понякога упоритостта и креативността да му обягват. Бизнесмените със сигурност знаят едно нещо и то е, че бизнес възможностите са като автобусите. Винаги има следващ. И като казах следващ, нека преминем към следващата специалност – банково дело. Ако искате да имате една нова луксозна кола, или пък, например, една много голяма къща на поне 4-5 етажа. И всичко това да е в Дубай? За всичко това ви трябва пари. Хората казват, че парите управляват света. А какво всъщност управлява парите? Банките, разбира се. Те са тези, които печатат, движат и емитират пари. Колегите от банковото дело тъкмо с това се занимават. И така преминаваме към нашата следваща стая – икономика и мениджмънт. Помислете си за вашата любима и известна личност. Анджелина Джоли или пък Джейсън Стейтън. А сега защо даже да не сте нейн менеджер? Вие като такъв трябва да задоволите всички потребности на вашата звезда. И икономиката ви позволява да го направите. Както ви казахме, икономиката се занимава с пари. И понеже сме на вълна пари, минаваме към следващата стая – оперативно счетоводство. За да не си схарчиш парите... Вземи да си увеличи малко приходите. Добре. За това е счетоводството. Както казахме, по-добре си запишете своите приходи, за да не си изхарчите парите. Обаче, дали наистина всеки си записва? По-вероятно е да си извадите телефона и да го снимате, нали? Да, и така преминаваме към нашата следваща специалност – икономическа информатика. Всеки в дома си има от така наречените модерни технологии. Било то компютри, лаптопи или смартфони. Прекарваме часове наред, гледайки филми, играйки някоя игра или просто безцелно сърфираме из интернет. Без да даваме сметка, че технологиите не са само за забавление, а и за къде вършене на по-важни дейности. И във всяка фирма, по всяка вероятност, има и така да кажем компютърен специалист, който по всяка вероятност е учил икономическа информатика. Точно той е този, който е създал електронният магазин, от който вие може да си купите мебелите от Швеция, дрежките от Италия или да речем каквито да било джунджури от Китай. А тези стоки, за да дойдат през вас, минават през митницата. И така, и ние минаваме към нашата последна стая – митническа и данъчна администрация. В този живот две неща са неизбежни. А това са смъртта и данъците. А по-лошо от това да плащате данъци и да няма върху какво да ги платите. Трябва да знаете, че тези данъци са пенсиите на нашите баби и дядовци, заплатите на нашите учители и на хората, които са готови да се жертват за нас и за родината ни. Родината е изключително прекрасна, но светът е много широк. А ние вече сме го покорили. Опознахме Италия, Германия, Чехия, Франция, дори остров Реюнион и десетки други държави. Ние като гледам добре сме ги обиколили, ама е време да привършваме. Спомняте ли си за онази личност, за която ви споменахме в началото? Личността Хикс. Да, точно тя. Тази личност мога да бъда аз, може да бъдеш ти и всички вие, които се опитваме да намерим правилния път в живота. И вярваме, че всеки един от нас ще го намери. Браво! Тази презентация вече съжалих, че съм преминала ученическата възраст и не съм 7 и за 8 клас, за да кандидатствам за елитна гимназия или още по-елитна от някои от специалните профили. Имам нужда от втори еспициенти на сцената и така. Сега ще ми се случи за първи път като на кино в холивудски филм да събирам пачки пари. Да, говоря си, артистично пълня паузата, да знаете какво правим в момента. Много благодаря на нашите еспициенти. И така, глътка въздух. Идва реч за втората част от представянето на Интелект Плевен. Темата
историята, която подадаха в предварителната заявка за индивидуалната реч, звучеше "Птиците на 21 век". Заповядайте! Здравейте! Не случайно нашето групово представяне приключи с проблема за намирането на правилния път в живота. И съм сигурна, че всички се чудите как да намерите този правилен път в живота или какви бяха тези птици на 21 век, които споменахме преди малко. Еми сега малко ще ви разясня нещата. Най-напред, личният избор е много важна част от намирането на този правилен път в живота. И ще ви кажа, че личният избор е свобода и отговорност. А свободата, ако знаете колко сладка дума е, тя е била причина за толкова много въстания, битки, превземания на дворци и територии и какво ли още не. Нашите прадеди са се борили за тази дума. И се борили също ние да можем да живеем сега в една златна ера и да можем да имаме такива възможности, каквито имаме всъщност. Възможностите са да учим, да се развиваме, да разгърнем своя потенциал в абсолютно пълна мяра и да работим върху своите таланти. Обаче, ние всъщност какво правим? Ние седим по цял ден и си ровим телефоните и само се оплакваме колко много ни е зле, как в тази държава нищо не може да стане. И е така, като слушам, просто ако знаете как ми идва да изкрещя. Идва ми да кажа просто, хора, я стегнете малко, ние сме бъдещето на тая държава. Ако не излезем ние и да се стегнем и просто трябва да осъзнаем как след някоя друга година ще трябва много здраво да бачкаме и няма да има някой, който ще ни оценява от 2 до 6 и да ни прави компромиси, защото нас ни е мързяло. Трябва да осъзнаем и да започнем да мислим, защото факта, че ние в тази така наречена златна ера, в която сме в момента, ние хората, младите, изобщо не мислим. Трябва да осъзнаем, че ние имаме страшно много възможности да учим и да се развиваме. И аз искам ние да си вземем пулка от историята. И всъщност да разберем, че историята не е само факти, събития, дати, кой договор кога се е подписал, а историята е за да се получим от нашите прадеди, които са се борили. И да ни покаже, че и ние трябва така да се борим, за да може да оставим отпечатък в тази история, защото аз не искам да бъдем поколението, от което всички се отрекоха. Но все пак, за да не бъдем така това поколение, от което всички се отрекоха, ние трябва да тръгнем по този правилен път. Но за да тръгнем, ние най-напред трябва да си поставим цел. И в изпълняването на тази цел ще си поставим няколко други цели. И така, по този път ще срещнем много трудности. Някой път ще бъдем поставени на кръстопът и ще се чудим какво да изберем. На едното ни рамо ще се появи едното ангелче, а на другото ще се появи дявола. И ние път ще слушаме едното, другия път ще слушаме другото, но всъщност така накрая ще осъзнаем, че това, което трябва да слушаме, е нашето сърце, защото то винаги ще ни покаже правилния път. И естествено, правилният път отново няма да бъде лесен. По този правилен път ние ще трябва да минаваме по много завои, много кръстовища, ще виждаме катастрофи постоянно, но това не трябва да ни спира. Защото ще има дни, в които ние ще трябва да кандидатстваме за работа или пък да трябва да напуснем такава. Ще има дни, в които трябва да решим дали трябва да поканим човека, който харесваме на среща и изобщо няма да разберем и да знаем какво ще следва от това наше решение. И тъкмо това е хубавото. И Сократ е казал, знам, че нищо не знам. Но ще ви поясна, че фразата знам, че нищо не знам не означава наистина, че абсолютно нищо не се знае. Тя означава, че нищо не може да е сигурно, но можем да сме до някаква степен уверени в него. И затова ще ви кажа, че и аз знам, че нищо не знам за живота, и вие знаете, че нищо не знаете, обаче това не ви спира да опитвате нови и нови неща и да ви кара да искате така нещо да промените в живота си, за да може вие да се чувствате по-добре. И Виктор Франкъл е казал, че на човек може да му бъде отнето всичко, освен едно. И това едно нещо е свободата да избира своя собствен път в живота. И така, мога да ви кажа, че всъщност най-важното, което трябва да разберете, че каквото правите, всичко си е изцяло за вас. Вие правите всичко, за да се чувствате добре самите вие и да се чувствате добре в кожата си. И трябва да знаете, че трябва да полагате отговорности за това, което правите, защото отговорността върви съвместно с свободата. Вие трябва да знаете, че никой не е виновен за това, което направите и никой не е виновен за някое ваше решение или факта, че вие не сте доволни от него. Трябва да знаете какво правите, как го правите и защо го правите.
И за това ще ви кажа, че всъщност след всичко това, което ви казах, трябва да запомните 3 много важни неща. Първото е, че вие сте свободни да избирате своя собствен път в живота, както вече ви казах. Второто е, че вие имате страшно много възможности да се развивате в каквато сфера на дейност си поискате. И третото, че вие сте птиците на 21 век, научете се да летите. Благодаря ви! Разбрах къде са птиците. Този отбор много ме изненада. Предишните демонстрираха ноу-хау и иновации. Този отбор заложи на конвенционалното. Жалко, че задната част на залата не можахте да видите какво аутокю имат. Супер, беше много яко, ще си открадна идеята. И така, уважаема зала,